видео. И вече нямам просто думи. Отново съм тук. И този път е по-гадно времето. Ей, на това се казва спортна работа. Ето, казах ви безспортна работа. Че само да не се доближавам. Така лекичко ще следна, защото все пак много се страхуват малки пишана. Ето, разбира се. Гледай. Гледай просто, гледай. Гледай, мале, гледай. Ма то гледай. Гледай какво. Не знам просто. Не знам, то това гледай. Не, то това направо гледай. То това направо, не, то не е пушен. Как да ви кажа, то закона не е такъв. Котки да снимам, човек. Ох, няма нека да изчезна. Даже, честно да ви кажа, са пораснали. Няма никакъв договор. Без никакъв договор. Да. Ето е другата. Майната му. Така, очаквайте ново видео след мен. Чао! Чао! Къде е другата? Чао! Ето, котките казаха и трите чао и чао. Без закон.